Докато някои семейства вече планират лятната отпуска, други се стягат за традиционните ремонти на дома. През годините на кризата българинът се научи всичко да майстори вкъщи, но много често парите и проклятието да ти влезе майстор в къщата не са единствената причина да задейства системата "направи си сам". По стара традиция ние обичаме ръка да пипне. Ремонтите за българите са толкова традиционни, както и празнуването на празниците. Това е част от нашия бит и от нашата култура и традиции. Оправи ли се времето, покаже ли се слънцето и ние почваме да мислим какво имам да си оправям вкъщи. Ние сме свикнали да си правиме както по-леките ремонти, козметични, така и ремонти, които са малко по-професионални и отнемат и изискват ресурс. Това, което бих обърнала внимание за тази година като новост, която забелязвам, е възможността да се вземе под наем оборудване. Говоря за оборудване, което не ни е необходимо в къщи през цялата година, а можем да го ползваме само за ремонти. Например, дават се под наем машини, картачи, дават се под наем примерно алуминиеви стълби, алуминиеви скелета, транспортни колички, с които може да се пренесе товар или някакъв материал, също така строителни колички, които също могат да се използват може и за 24 часа да се вземе под наем, може да се вземе за седмица до месец. Тази нова услуга, според мен, относително нова за българския пазар, се развива в последните 1-2 години и ние наблюдаваме един добър интерес и смятам, че това би било много полезно за майсторите, домашните майстори, защото веднъж ще им улесни конкретния ремонт, а след това няма да ги натовари финансово, няма да натовари бюджета им. Значи, примерно за строителните колички ние имаме варианти, примерно, в 4 типа размера, в зависимост от това за какво ни е необходимо. И примерно, ако говорим за 24 часа, от най-леката количка, която е най-така, бих казала, за малки материали, за не тежки, от 5 лева за 24 часа, може да стигне за по-професионална и голяма количка до 20 лева. Това говорим за 24 часа. Примерно за уикенд, което също е много удобно като вариант, цената е примерно от 10 до 35 лева. Пак зависи от количката. Другото, което също смятам, че би било много интересно, това са скелетата. Малките алуминиеви скелета, които в къщи или на къщата, ако искате да си направите ремонт, са ви необходими, примерно, за да го сглобите, да си боядисате стена или да боядисате отвън или отвътре, имам предвид стена. Вече за скелетата, в зависимост от височината, наемите варират, примерно за уикенд, ще кажа, около 50 лева. Всъщност уикенд 50 до 80 лева. Няма български мъж, който остава равнодушен пред щанда на инструментите в магазина. Като говорим за инструменти, аз мисля, че това е царството на мъжете. Инструменти има една огромна палитра, най-различни видове. От типа, като се почне инструменти, които са за пробиване, бормашини, картачи и така нататък, и минем през комплектите инструменти. Това, което примерно ние предлагаме, са няколко типа комплекти инструменти, в зависимост от това доколко професионално домашния майстор иска да има инструменти в къщи. Съответно, инструментите, вече самия набор в комплектите инструменти се различава по видове и по качество и съответно всеки може да си прецени спрямо бюджета и спрямо това какво иска да има на разположение в къщи, какво да си вземе. Това е един иновативен инструмент, който тепърва ние представяме на нашия пазар от тази година. Общото му наименование е трещотка. Това, което е интересно за този инструмент, е, че той може да се използва в размерите от 8 до 13 мм. Тоест той е универсален в този диапазон. И в къщи домашния майстор може да има един инструмент, който да е универсален за употреба, изключително лек, изключително удобен, който да му седи под ръка и във
ситуация да може да го използва без да търси. Той замества реално едно гидоре, в което вие имате различните размери по-отделно, трябва да слагате приставки, докато тук всичко е събрано в едно. Изключително удобен, изключително иновативен и интересен продукт, който ние предлагаме на нашия пазар точно с идеята за домашен майстор.